Сега ще размисля, ще прочета само три стиха от глава 11-та. Посланието на апостол Павел към евреите, глава 11-та, първите три стиха. А вярата е даване същественост на уния неща, за които се надяваме. Имаме убеждение за неща, които не се виждат, защото поради не за старовремните добре се свидетелствуваше. С вяра разбираме, че световете са били създадени с Божието Слово, тъй щото видимото не стана от видими неща. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който ни подаряваш, Отче благи. Благодарим ти за твоята благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за Словото, което си ни дал да се получаваме от него. Молим, Отче благи, ръководи нашите размишления, а онова, което научим от Твоето Слово, да го вършим в нашия живот, за да бъдем изпълнители на Твоята воля. Защото Твоето Слово, това е Твоята воля. И Ти очакваш от нас, като Твои синове и дъщери, да вършим волята Ти. И това е нашето желание. Но и сами нищо не можем да направим, но Ти си всемогъщият и всичко можеш. И затова ни Ти се молим да ни изпълниш с Духът Си, да изчистиш всичко това в нас, което пречи за пълната изява на Твоята благост, на Твоята милост, на Твоята благодат. Моля се да благослужи всеки един от нас според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята мъдрост и според Твоята благодат. Ни желаем да служим на Тебе, Отче благи, да изпълняваме Твоята воля и затова ни се нуждаем от Твоята сила и от Твоето ръководство. Благодарим Ти за Словото, което си ни дал да се получаваме от Него. Разкривани Словото и със Святия Дух. Благодарим Ти за Господ Исус Христос, Твоя възлюбен Син, който си изпратил да страда и умре за греховете и престъпленията. Той умре заради нас на Голгофския кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и царува до вечни векове. Благодарим Ти за Святия Дух, който си изпратил да ни ръководи, наставлява, назидава, изобличава да растем в благодат истина. Благодарим Ти за църквата, Отче благи, която си основала върху кръвта на своят възлюбен Син. И ние можем да се събираме, да общуваме помежду си, да се радваме на Твоето присъствие, Господа Исусе. И Ти благодарим за църквата си, Ти се молим да я благословиш, да ръководиш Духът си, да можем да изявяваме това чудно спасение, което Ти си извършил чрез Своят възлюбен Син. Ти очакваш от всеки един от нас да бъдем верни Твои свидетели. И затова ние се нуждаем от Твоята помощ, от Твоята ръководство. Ни желаем да възвеличим името на Твой възлюбен Син и нашия Спасител между нашия народ, между всичките човеци. И затова ни Ти се молим да действа с Духа Си между нашия народ, да излезе този дух на покаяние, да осъзнаем състоянието си, че ние сме люди, които сме грешници, вършим и неща, които са противни на Твоята воля. Молим Ти се за целия наш народ, Отче благи. Ние се застъпваме за Него, Господи Исусе. Ние сме част от Твоята църква, но ние сме част и от този народ. Ти си ни поставил да живеем между тях. И Ти очакваш от нас да изявим Твоята воля, Твоето спасение, Твоята любов,
че ти не ще смъртта, нито един грех. И затова ние се молим ти да действаш с духа си, да изявиш твоята благост, твоята милост, твоята безгрешна любов на твоето осъждение на греха и на неправдите на нашия народ. И съжаляваме, Отче Благи, за всичко това, което ние сме вършили против Тебе, Господи, против Твоята църква, против Твоите свети. Ние сме люди, които сме непокорени от Твоето слово, люди, които изпълняват своята воля, люди, които са вършили беззаконие, люди, които са проливали невинна кръв, люди, които са извършили престъпление, люди, които произвеждат и продължават да произвеждат оръжие, с което се пролива невинна кръв, люди, които сме се съпротивявали на Твоята воля, които сме разрушавали Твои доми, люди, които са злотворници, люди, които злословят Твоето име и продължават да го злословят. Отче Благи, това е грехът на народът. И затова ни ти се молим да излезе Твоето благословение, да заличиш беззаконите, да простиш престъпените, да ги покриеш с кръвта на Твоят възлюбен син, който Той проля на Голгофския кръст за греховете на всеки един човек. И ти се молим да доведеш народ ни, да осъзнае своето състояние и да извикаме към Тебе за милост, Отче Благи, защото Твоята милост и Твоята любов ние не можем да ги разумеем, но Ти си безпределен в своето благоволение. Ти казваш словото си, благ е Господ и благите Му милости са към всичките твори. И ние сме Твоето творение, Отче Благи, и Ти се молим тези благости, които Ти даваш на човеците, да бъдат и върху нас, да доведеш сърцата ни да опознаваме Твоята благодат и Твоята милост и Твоята любов. И съжаляваме за всичко, което сме вършили, но ние вярваме в Твоята безгрешна бащина милост. И Ти се молим, заради Господ Исус Христос, прости греховете ни, заличи беззаконите. И Ти се молим да благословиш домовете, които сме представили пред Теб. И не само домовете, които сме представили, но и домовете на всичките Твои свети. Отче Благи, ние Ти благодарим, че Ти си ни открил истината за Господ Исус Христос. Но ние имаме близки на нашите сърца, в нашите домове, в нашите семейства, в нашите родове, които са далеч от Твоя дом, които не са приели Господ Исус Христос за Свой Спасител. Ние се застъпваме за тях, Отче. Ние ги слагаме пред Твоя благодатен престол и Ти се молим. Действай с Духа си. Открием истината, че верата в Господ Исус Христос води в вечен живот, че неверието води в осъждение и проклетие. Но и Ти благодарим, че Ти действаш в нашите домове, приличаш при себе си людите и Ти се молим да действаш с Духа си, да придоби всички за Твоята слава, за Твоята църква, за Твоето царство. Молим Ти се да благословиш църквата си в нашата страна. И Ти се молим да я пазиш от лъжеучители, от люди, които я наставляват криво в истината, люди, които са криво настанени и люди, които не познават Твоето слово и Твоята благодат, но Твоето осъждение върху грехът. И затова Ти се молим, съхранявай църквата си, очисти от всичко онова, което пречи за Твоята благодат и за Твоята милост и за Твоята безгрешна любов. Молим Ти се да благословиш болните, слабите, немощни. Отче Благи, и ги оставяме пред Твоя благодатен престол. И Ти се молим да действи с Твоята благост, защото Твоят възлюбен син умря на Голгофския кръст и понесе нашите немощи и нашите болести. И затова ни Ти се молим,
чрез действието на Святия Дух и силата на Христовата кръв, да поръсиш всеки един от нас и да възстановиш всичко това, което е увредено, защото ти желаеш твоите свети да бъдат здрави, да можеш да използваш тези тела, които си ни дал, да можем да разнасяме твоето слово, да изявяваме твоята благодат и подпомагаме нуждите на людите. Отче благи, оставяме всичко в твоите ръце. Молим, здрави Господ Исус Христос, комуто да бъде слава вовеки. Амин. Нека да хвалим Бога с няколко песни. Рождественската. Моли? Овчари пязък в нощ на стража. Рождественската. Първи до трети стих, нали? Али? От първи до трети стих. Първи, да. Песен 517. От смъртта съм спасен, Божи мир въдворен. От сърцето си вярвам в Исуса. С тази вяра сега побеждавам свет греха. Сина Божий вярвам аз. 517. Yeah.
така намерен, 460 4 Моля? 410. Кое каза? 464. 4-6-4. Знаете ли, не? Как се казва това? Папките е няма. Както е няма. Няма, няма. Добре, ще да вземем. Дайте ви някоя друга, аз ще вземем. 314. Моля? 314. Чисто. 314. Пази ме, Божия Агне, при своята страна, там Твоят мир намервам, там безопасността. 314. Да. Нека намерим още песен 563. Щом път е пред тебе, си вие в мъгла, запей и нагоре тръгни. Исус сам остави най-светла следа и казва, след мене върви. Песен 563. Thank you.
681, така ми предлагаха, тук една песен да ви спея. 681. Аз се реших да следвам Господа. С вяра разбираме, че световете са били създадени с Божието Слово. Тъщото видимото не стана от видими неща. Това е една прочута глава от Божието Слово, 11-та от посланието на апостол Павел към евреите. Тук можем да кажем, ако употребим тези литературни изразни средства, че едно класическо определение на вярата.
много вярващи писатели са се трудили и се трудят да ни кажат какво е вяра, в какво се състои и как тя разрешава много въпроси. Апостол казва, че вярата е нещо, което ние изявяваме чрез нашата воля, но ние приемем неща, които не са дадени и които не се виждат. На едно място посланията, мисля към коринтяните, апостол Павел каза, с вяра вървим, с вяра, не с виждане. Даване същественост на неща, които не се виждат. Надежда за неща, които не можем да ги покажем. Не се виждат. Надяваме се за нещо, което ни е дадено. Име убеждение за тези неща, но не можем да ги докажем. Но ги взимаме с вяра. Име знание, което се основава на вяра. Така и апостол Йоан в своето първо послание, 5 глава, ни казва за това знание, че ние сме вярващи. И казва какво знаем, че сме от Бога, а целият свят лежи в лукаве. Знаем още, че Божий Син е дошъл и ни е дал разум да познаваме истинния Бог и ние сме в истинния Бог. Сиреч в Исус Христос. Това знание е въз основа на вяра. И когато Христос е пред гроба на Лазар и се разговаря с Марта, той казва: аз съм възкресението и живота. Брат ти ще възкръсне. Вярваш ли това? Трябва да приемеш това, което Христос казва. Той казва: който е жив и вярва в мен, няма да умре. Вярваш ли? Че това е истина? Има неща, които се приемат въз основа на вяра. А вярата ни разкрива тайни неща. За тези тайни на вярата още Христос говори, когато говори на множеството и започва да им обяснява духовни истини, разправя им причин. И тогава едни от неговите ученици му казват: защо им говори с причин? А Христос отговаря: защото на вас е дадено да знаете тайните на царството, а на другите се говори с причин. И тук е проблема на човека. Има тайни, които са на царството, тайни, които са на вярата. Те не са за всички. И това е, че много християни още не разбират това. Казва: Бог не одобрява лъжата и истина. Бог не иска да се говори лъжа. Но ето люди казват, ама ето, казва, Арахав излъга, казва. Защо? Защото това е нещо, което людите не са разбрали още. Рахав изповядва, че Бог е Бог на небето горе и на земята долу. И тя е вече на страната на Бога. Тя не може да съобщава истините на врага. Що Ерихон беше
враг на Бога. Ако кажеш истината, ще бъде предател. Юда не излъга. Юда каза истината, ама предател. Съобщава истини на врага. Рахав е вече от страната на Израиля. Тя не е от страната на Ерихон. Тя не може да излага Ерихон. Тя не може да съобщава истини, които са на врагът, иначе стане предател. И това е проблемът. На коя страна си ти и какво говориш? Истината е за вярващите, не за невярващите. Какво каза Бог на Моисей за Израиля? Изведи Израиля и ги води в Ханаанската земя. Какво казва Бог да каже Моисей на фараон? Пусти народът да излезем на 3-дневен път в пустинята. Това е паролата. 3-дневен път значи съвършено оставане на Египет. Съвършено излизаш от Египет. Египет е образ страната на греха. И вие трябва да излезете съвършено от Египет. Но това го знае Бог. Това не е истина, която трябва да знае противникът. На него се казва 3-дневен път в пустинята, а на Израиля, на Моисей води Израиля в Ханаан. Тайни на царството. На невярващите не се говорят тайните на царството. Той не ги разбира. Може да чуете някой, ако говорят, не го разбирам. Защо? Защото не може да го разбере. Той не е за него. За да можем да разбираме тайните на вярата и истините на благовестието, трябва на първо място Исус да ни отвори умът. Ако Исус не ни отвори умът, нищо няма да разбираме. Именно това четем в Евангелието от Лука, 24 глава. 45 стих. Тогава им отвори умът да разбират писанията. Христос отвори умът на учениците да разбират писанията. Ако Христос на ни отвори умът, не можем да разбираме писанията. На второ място, Святия Дух трябва да ни разкрива Слово. Така казва апостол Павел, когато обяснява светът, невярващите или плътските човеци и го духовните. И казва, плътският не разбира духовните неща. А на нас казва, това откри духът. Духът не открива и духовните неща. Ако духът не ти открива духовните неща, Библията ще бъде много интересна книга. На някои места ще се смееш, други ще ги осъзеш, но тя не е Божие Слово. Тя е една книга. Ако духът не ти открива истините на Словото. Само духът открива духовните истини и ние ги разбираме. И на трето място, самата Библия пояснява себе си. Едно място, което е неразбираемо, на друга книга Бог го открил това и ние почваме да разбираме тези неща. Това нещо обяснява апостол Павел на галатяните, как те да разбират тези неща, които са в Стара Завет. Това е като образ за това, това е образ за това, но то се обяснява от Божието Слово. Човекът не го обяснява. И така, тайните на вярата. С вяра разбираме, че световете са били създадени от Божието Слово, тъй щото видимото не стана от видими неща. И ние виждаме много неща. Ама те са от невидими. С
слушате мен, че говоря. И пехме песни. Когато някой от вас, които малко знаят от музика, камертон, който дава основен тон в първата гама, това е тона тла. Камертон. Трепти 820 трептени в секунда. Тона тла. По-нагоре, по-нагоре. Ухото ни е предугодено да слуша тези тонове. Трептенията. Но виждате тук цвят. И това е трептение. Ама ухото вече не го вижда. Не го чува. Ухото почва да го вижда. Значи трептенят с хиляди трептения в секунда, стотици трептения в секунда, почваме да виждаме цветовете. Това е червено, това е зелено. И това е кафяво, но всичко е от невидимо. Но вътре, моето виждане, силно концентрирана енергия става видима материална. И това е, казва Шлоут. Видимото не стана от невидими неща. Те са невидими, ама стават видими чрез Божието Слово. И това е въз основа на вяра. С вяра, казва, разбираме, че видимото стана от невидими неща. Божието Слово, кой го вижда? Никой. Но то твори. И ние виждаме онова, което Той е сътворил. И така, тайните на вярата. Ние сега ще честваме рождение Христово. Въплощението на Бога е тайна на вярата. Когато говорим, вика, това не може, това са приказки, това не става. Защо? Защото е тайна на вярата. И затова апостол Павел, като пише посланието към Тимотей в първото послание, там му обяснява това, че това е тайна на вярата. Тем 3 глава, 15-16 стихове. И без противоречие, велика е тайната на благочестието. Той, който биде извен в плът, доказан чрез духа, виден от ангели, проповядвам между народите, повярвам в света, възвечен в слава. Тайна на въплощението. И като говориш, вика, бе, това са легенди, не са истини. Верно е, за него е легенда. Той не го разбира. Той е тайна на вярата. Вяра, казва, разбираме нещата. Смъртта на Господ Исус Христос е пак тайна на вярата. В посланието към коринтяните, първото послание, ние ви четем Бог, как апостол Павел съобщава на църквата в Коринт, какво е проповедал. И защо го проповядва. И не четем във втората глава, първото послание към коринтяните следното. И аз, братя, когато дойдох при вас, не дойдох с превъзходно говорене или мъдрост, за да ви известя Божията тайна. Защо бях решил да не знае между вас нищо друго, освен Исус Христос и Той не го разпнат. Но получаваме Божията тайнствена премъдрост, която е била скрита, която е била предопределена от Бога през вековете.
тайна. Как става? Именно това разсъждава в една песен, вероятно е писана от Йоан Кукузел. Някой се изпълнява на Велики петък за така нареченото опело на Христос. И там той се очудва и една чудесна метафора. Той казва, как умря живота? Може ли от живот да умре? Как умря живот? И после дава и живее в лоб. Това е тайната. Тайната на Христовата смърт. Друга една тайна, която се дава в Божието Слово, което е тайна на вярата, имаме записано в посланието на апостол Павел към Ефесяните. Той разглежда как и езичниците, и евреите съставляват едно нещо ново. И апостолът казва, че това е тайна. Четем в първата глава, 9 стих. Като ни е открита тайната на своята воля, според благото негово намерение. И която е тайна? Ето в третата глава, от 3 до 6 стих ни четем. Казва апостолът. Защото по откровение ми стана известна тайната, която по-напред вкратце ви писах, от което като прочитате може да разберете моето проумяване на Христовата тайна, която в други поколения не е била известна на човеците, както сега чрез духа открита неговите на апостолите, а именно, че езичниците са сънаследници, като съставляват едно тяло и са съпричастници на неговото обещание. И езичниците, и евреите, всички вече са нещо ново. Тайната, която била скрита, тя се открива вече чрез църквата. Чрез църквата се открива цялото Божие намерение. Чрез църквата ще бъде открит и скритите замисли, които Сатана се мъчи да изпълни чрез човеците в тази човешка история. Чрез църквата ще бъде открито всичко. И казва, да стане чрез църквата известна тайната. Още една тайна има, казва апостол Павел, в първото послание към Коринтяните, 15 глава, 51 до 53 стих, той казва, ето една тайна ви казвам, не всички ще умрем, но всички ще се изменим. Не всички ще умрем, но всички ще се изменим. И ще ви съобща още една тайна, която е пак в Словото. Това е, което апостолът обяснява на църквата в Рим. Защо евреите се съпротивляват? Защо не приемат благовестието, а пък езиците го приемат с радост? И ни четем посланието към римите. И там в 11 глава, 25 стих, той казва. Защото, братя, за да не се мислите за мъдри, искам да знаете тая тайна, че частично захоровяване според Израиля
само докато влезе пълното множество на езичниците. Тайните на благовестието, тайните на вярата. Защо се закоравява Израел? За да влезат езичниците. Когато Израел се обърне, историята на човеците свършва. Вратата се затваря и всичко, което е влезло вътре, е влезло вън, вече няма благодат да действа в този свят. Защото намерението на Бога е изпълнено. Благовестието е проповядвано, всички са го чули и настава краят. Това са тайните на вярата. Именно това казва апостол. С вяра разбираме какво. Това е видимо, което не... но то е резултат от действието на Божията сила, която е невидима. И видимото е резултат от действието на невидимото. Това го разбираме чрез вяра. Това е, което Господ ни открива в своето слово. С вяра разбираме, че Господ стана като нас човек. Защо? За да ни спаси от греха. И затова Господ благовества да се разпространи тази вяра, за да достигне до всичките човеци. И това е нашата отговорност. И сега времето пред тези празници, както казва апостол Павел, като цитира древните писатели, казва: сега е благоприятно време, сега е ден за спасение. Именно това благоприятно време ние трябва да го използваме, защото Господ иска да се спасят всички човеци, да открием това Негово намерение чрез нашето свидетелство. Бог да ни благослови. Да се стараем чрез действието на Святия Дух да разбираме това, което Бог ни казва. И като го разберем, да го изпълняваме. Да бъдем, както казва апостол Яков, не слушатели, а изпълнители. Защото слушател е много хубаво нещо да слушаме, но то трябва да ни заведе до вярата. Ако слушаме само, а не изпълняваме това, което слушаме, не може да ни доведе до вярата. Именно това открива апостол Павел. 10 глава посланието към римляните. Вярата идва от слушане. Но от слушането на Божието Слово. Не от другото. Не от моето говорене. Не от вашето говорене. А от Божието Слово. Защото Божието Слово въздейства направо на духът на човекът. Това е неговото изключително действие. Бог говори направо на духът на човека, чрез Словото. И затова иска да се разпространява Словото. Не да разпространяваме нашите знания. Не да казваме онова, което ни сме научили, а онова, което Бог казва. Това Слово въздейства в сърцето на човека. А този човек трябва да чуе Словото. А ние сме с вас отговорни за другите да чуят Словото. Това е нашата отговорност. И сега е благоприятно време. Сега е ден за спасение. Сега Бог зове всички люди да дадат при Него. И затова апостол каза: с вяра разбираме нещата. И тази вяра той иска да дойде
до ушите на всеки един човек. Бог да ни благослови да бъдем ревностни разпространители на вярата в Господ Исус Христос. Амин. Баща Небесен, сърдечно ти благодарим за Словото, за тези истини, които ти ни разкриваш. И ти се молим, Отче Благи, да отвориш умовете ни, да дадеш разбиране на Твоето Слово, да ни го разясняваш с Духа си, да внимаваме онова, което ни казваш и да го изпълняваме в нашия живот. Моля ти се да благословиш всеки един от нас за прослава на Твоето. Амин. Някой, ако има да прослави Бога, събираме се, когато четвам бележки се оставят, и те уповават, че тези бележки Бог ще отговори на тях. Има ли отговор или няма? Получаваме ли нещо, като искаме, или не получаваме? Някой да пребори Бог, да ни разуме. Бе го забрал. Към края на миналия месец, нали, бех останал материално затруднение и си намисли, че толкова така ми трябва горе от такава сума. Обаче получи се така, че Господ ни наследи много повече. Слава на Бога. Когато изпълняваме онова, което Бог е казал в Словото, той има грижата. Има един проблем финансов, който много вярващи не го разбират. Бог ни дава онова, което ни е необходимо. И ни дава нещо повече, от когото ни трябва. Въпросът е за какво го изразходваме. Ако ние изразходваме тези средства, които Бог ни дава по Неговата воля, той прибавя още. Защо? Защото си добър настойник, вършиш волята му. Но когато не ги използваш според предназначението, което Бог е определил, прекъсват. И постана, като викаш, че няма, няма да имаш никога. Защото си използвал средствата, които Бог е дал, не както той иска. Ти си лош настойник, Бог не иска да използва теб за своето дело. Когато изразходваш пари за Божието дело, Бог прибавя. Той ги има грижата. Защо? Защото ние четем Словото, но не обръщаме внимание. Един пророк казва, Бог заявява народ, среброто и златото е казал мое. Не е ваш, той е мое, той го дал. Спомням си преди години, правихме ремонт на покрива на църквата в Пазарджик и тогава касиера сподели една своя опитност. Трябваше ли да вземеме дъски, да се подновят, много от тях бяха изгнили. И казва, в касата нямахме никакви пари. А трябва дъските да се вземат. И сутринта рано века идва един брат, и тропа на вратата и ми даде, казва, за църквата 2000 лева. И казва, цяла нощ ми съм спал. Тие пари трябва да ги дам. Ако никъде да и другата нощ няма да спи. Що тие пари трябва там. А той ги има. Така че никога не се оплаквайте, че нямате пари. Имаме парите. Аз много от това, много от супа. Ама нямаме пари. Викам, няма, имате пари. Парите са в нас, но ние не щем да ги дадем, защото не вярваме, че утре Бог ще ни даде хляб.
Ама дали ще стане? Няма да стане. Вярата е даване същественство на неща, които не се виждат. Увереност за неща, които ние се надяваме, че ще стане. Защо? Що Бог е обещал. А Той е верен. И изпълнява всичко това, което е казал. Вяра. И затова словото апелира. Христос казва, вярваш ли? Той не иска друго. Защото друго е цел Него. Той е Него. Той иска моето сърце да има доверие в Него. Ние вярваме, ама не му се доверявам. Иначе много вярваме. Аз съм и пето поколение вярващ. И добре, ама Бог не иска само да изявяваме, че вярваме, а да му се доверим, че това, което е казал, ще го изпълни. Каквото ще да стане, той ще го изпълни. Вярата е даване увереност за неща, които се надяваме, ще стане. И това именно е дар на вяра, за което говори апостол Павел. Това е, когато всички не вярват, че ще стане, един казва и казва, ще стане. Бог е казал, ще стане. Ама това, устата са такива, нямаме, това не зависи от. Това зависи от. Ще стане. Увереност за неща, които се надяваме. Бог да ни благослови с такава вяра, да изпълни сърцата. И така, има оставени бележки. Аз ти ги прочитам. Господи Исусе Христе, моля те, служи страже от силни ангели около моята Кристина, плаши и лукави са страшни животни. Моля те, Господи, защити детето и дома ми, сестра Розалия. Амин. Бог да изпрати стража, която доведи на този дом и на домовете на светиите. Молитва за спасително покаяние за Даниел, Стоян и Дълчин и съвършено освобождаване от цигари и изцеление демонични нападения. Това е много добре желание. Трябва Даниел, Стоян и Дълчин да искат да бъдат освободени от цигарите. Това е демон, дух на цигара, тютюнопушенето. Трябва да видят желание. Ние можем да си молим Бог да ги доведе до покаяние, да осъзнаят състоянието си. Но не можем да искаме нещо, което те не искат. Можем да искаме Бог да ги доведе до покаяние, но те се решават за себе си. Иначе е чародейство. Искаме да наложим нашата воля. Бог не налага своята воля на нито един от нас. Бог не налага волите. Бог само ни казва какво е нашето състояние. И Бог ни казва, че ако живеем в грехът, ще последват тези последствия от грехът. Но ни казва да не грешим, но ни налага да не грешим. Да очаква да изявим ние волите. Защото има две неща, които Бог иска от нас, но те са свободно изявяване на моето сърце. Бог иска да го обичаме, но не налага да го обичаме. Бог иска да сме святи, но не налага да сме святи. Бог иска да не съгрешаваме, но не налага.
той ни предупреждава и ни казва какви са последствията от живота, който живеем в грехът. И затова каза, избирай. Затова, като искаме човекът да бъде изцерен, да му предложим какво Бог иска от него. Бог иска да остави грехът. Сам не може да го остави. Но Бог каза, че може да му помогне, ако пожелая, ако поиска. И най-малкото желание, което човешкото сърце изяви, Свети Дух започва да действа. Но трябва да се изяви, за да може да дадем възможност Бог да действа. Именно това е нашата работа на вярващите. Да се молим да повярват невярващите. Как ще стане? Като се застъпваме за тях, искаме Бог да ги доведе до покаяние. И тогава ние даваме възможност Бог да действа. Защо? Защото Сатана е натрапник. Той обсебил волята на човека. Но Бог може да му заповяда. Въз основа на моята и не твоята вяра, ти трябва да оставиш този човек, защото той е свободен. А ето той човек иска той да бъде свободен. А ти не можеш да го... И тогава този, който е заслепил умът му, се отдръпва. Идва възможност неговият ум да се просвети. И тогава ще изчуете някакво. И тогава ми просветна на очите. Откъде му просветна? Този, който е заслепил умът, е отдръпвал назад. Въз основа на твоята молитва. Това е задълчението на вярващи. За голямо съжаление, дявола ни намира друга работа и ние си забравяме нашите задължения. Ние почваме да критикуваме този онзи и това и трябва да се прави онова, а не извършим онова, което Бог очаква от нас. Брати и сестри, да се помолим за сестра Анка и сина и Роберт. Господ да ги освободи и сири напълно сестра в църква. Амин. Да се помолим за Радослав. Бог да го опази от изкушенията. Сестра в Господ. Амин. Бог да пази всички младежи и всички християни. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва за нормализиране на стойностите на кръвното налягане. За Бога няма нищо невъзможно. Сестра, Бог да благослови да нормализира всичко за слава на името. За покаяние на нашия дом. Амин. Амин. Бог да благослови домовете на вярващите и на тези, които изявяват твоята готовност да приемат Господ Исус Христос. Явор е в будна кома. Майка му, да благослови Явор, да даде в съзнание. И Бог да го благослови. Амин. Благодаря на Бог за произнесенето на моят син Николай. Бог да доведе до покаяние и баща му и мила Роси. Амин. Бог да благослови този дом и да ви доведе до покаяние. Да познаят истината в Господ Исус. Бог да доведе до покаяние Пенка и да ѝ помогне за дълговете, които има брат Георги. Бог да благослови тази душа. Разреши проблемите.
подкрепете ме в молитва за дете Вергиния. Бог да благослови. Бог да даде онова, което желанието на нейната душа да се прослави Христос. За покаяние на моят син и свекър, ето е. Свекърва. Моят дом и свекърва. Бог да благослови този дом и свекървата, а и снахата да се моли за нея. Амин. Бог да ме помогне за правилното решение музикален свето счетоводство. Теодора, Бог да е благослови Теодора и онова, което желая да бъде изпълнено за слава на Бог. Искам да откажа цигарите, но не мога. Амин. Бог да благослови Станислав. А Бог може. Обаче, той трябва да реши на всяка цена. Ако имаш цигари в джоби си, хвърли ги. От сега нататък, Господи, ти ще бъдеш господарът на моите желания. Защото Христос казва в Евангелието от Матей, от Лука. Законът пророците бяха до Йоан. От сега, който се насили, влиза в царството. Ти трябва да се насилиш. Ако речиш да се насилиш, Бог ще ти даде сила да се насилваш. Да се помолим за синът ни Даниил. Скърца с зъби нощно време и за съпругата ми Господ да изцели. Има проблеми с вестибуларния апарат и с синозите. Бог да ви благослови. Амин, вяра. Бог да благослови този дом. За него няма нищо невъзможно. Бог да благослови сестрата и целия дом. Да ги освободи от тези болки. Амин. Някой жала. Има ли проблеми? Да. Брат Петър, верим да се помолиме. Има здравословни проблеми и да се нормализира кръвното налягане. Добре. Друг някой. Добре, нека да се прави. Брат, идите. Извинявайте. Как има ли лапо мислиш? Защото той влиза в болница. А? Трябва да постъпва. Кога постъпваш в болница? Понеделник? Седи, ако обичаш. Понеже редът е тук. Ние първо се борим за хората. И за това седи. И трябва да постъпва в болница. Той си знае проблемите. Каза се Иван Димитров, се каза. И след молитвата искам да кажа пак нещо. Добре. Баща наш небесен, застанали сме пред Твоя благодатен престол в името на Твоя възлюбен Син и нашия Спасител, Господ Исус Христос. И Ти благодарим, Отче Благи, за Твоята безгранична бащина любов, с която си ни възлюбил. И сега Ти се молим за тези нужди, които бяха представени пред църквата, пред Тебе, Господ Исусе. И Ти се молим Твоята благодат, чрез силата на Святия Дух, да раздаде всички тези люди, които извиниха Твоето желание. Твоята църква да се застъпва за тях. И ние се съгласяваме с тях, Отче Благи. Това е Твоята воля. Ти ни казваш, че е апостолът, да се молим един за друг. И точно това е правим, Отче Благи. Ние се застъпваме за нуждите
на Твоите свети и Ти се молим, Ти да разрезнеш всеки един проблем според Твоята благодат, според Твоята благост, според Твоята милост. Благослови домовете, които изявиха желание да получат покаяние в своите членове на тези домове, Отче Небесен, и се присъединяваме с тях. Ние знаем, че само Ти, чрез Духът Си, може да възбудиш човекът да изяви желание, да остави грехът и да изповеда грехът пред себе си. А Ти точно това искаш, да се изложи всичко пред Твоята благодатен действие на Духът, за да бъде сърцето очистено. И сега Ти се застъпваме, Татко, за тези домове, за тези нужди. И желаем всеки един дом да бъде очистен от грехът, да бъде очистен от всякакви престъпления. Всеки един дом да бъде Твоя църква, Господи Исусе. А това е Твоята воля. И затова ние Ти се молим. Тези домове и тези люди, които изявиха тази нужда, да бъдат очистени от грехът, чрез покаяние и вяра в Господ Исус Христос. Това е Твоето слово. Ти казваш, че не ще смъртта на грешника, но да се обърне, да остави грехът. И Ти си готов, като любовен баща, да го приемаш и ни оставяме тези домове, Отче благи, тези нужди пред Твоя благодатен престол. И Ти благодарим, че Ти ги приемаш, че Ти ги очистваш от грехът и ги освещаваш за прослава на Твоята. Молите се за тези нужди, Отче благи. Люди искат да оставят цигарите. Сами не могат да го направят, Татко. Те са вързани. Ние Ти се молим да ги развържиш чрез Своят Свят и Дух и чрез Господ Исус Христос. Ти казваш Словото Си, че Твоят възлюбен Син обикаляше и освобождаваше насилваните от дявола. Тези люди, които са вързани на тютюнът и хазартът, тези люди, които са вързани до грехът, са насилвани от дявола. Молите се, молим Господи Исусе, Ти да въздействаш със силата, да ги освободиш, защото Ти казваш, ако Синът Ти освободи, наистина ще бъдете свободни. А Ти дойде точно за това, Господ, да освобождаваш людите, които са насилвани от дявола. Ние се застъпваме за Те, Отче благи. Това е Твоята воля. Ти искаш да освободиш всеки един човек от греха. А Ти ни казваш Словото Си, че ако искаме нещо по Твоята воля, Ти ни слушаш. Но ние получаваме това, което искаш. И ни Те благодарим, че Ти отговаряш на молите, че Ти освобождаваш тези люди, че те са свободни в Господ Исус Христос. Затова духове лукави, болести, които насилват тези люди, заповядваме в името на Господ Исус Христос. Освободете умите, освободете болите им, освободете душите им, освободете техните домове и отивате там, където Бог е открил място за вас. Не се връщате, не увреждате ни друга душа. Господи Исусе, молите се да благословиш тази майка. Те са насилвани от тях. Скърцани са зби, това е резултат от действието на нечисти сили. И ти слагаме този дом под кръвта на Твоя възлюбен Син. Господи Исусе, покри с кръвта Си този дом и всички, които са в този дом, да бъдат съвършено освободени, да настъпи мир и изцелението, да бъде за прослава на Тебе, Господи Си. Моля Ви се да благословиш нуждите на всеки един от нас. Идваме такива, каквито сме. Ти не познаваш по-добре, но в Тебе е всичко открито. Но и Ти се молим, Отче благи, да мнеш от глава на глава, от сърце на сърце, да се докоснеш до всеки един от нас, да усетим нежният опир на Твоята благост, на Твоята милост, на Твоята благост и да изтече сила на изцеление от Твоите прободени ръце, Господи Си, сила, с която изцеляваш всяко немощ.
в нашите тела, сила, с която ни изпълваш, за да прославиш името си. Затова те се молим за людей, които имаме. Докосвай и изцерявай и главоболие от Бога. Докосвай и изцерявай нашите очи, ушите ни, гърлата ни. Делата, които са увредени от удари на Тебе. Делата, които са увредени от действията на нечисти сили. Ние ти се молим да се докосим до всеки един, да усетим силата, която ни изцерява. Силата, която ни спасява, силата, която ни съхранява и ни води в този свят. Молите се този брат Иван, да отива в болница. Ние не знаем неговото съществено състояние, но пред Тебе е всичко открито. Ти знаеш и ти се молим това неговото отиване да бъде за прослава на Тебе, Господи, се, за изява на неговата вяра, на неговото същност, която ти искаш да използваш, за да бъде свидетел там, където да го водиш и да се познае, че той е човек, за когото вярваш и ти се молитва и той вярва и ти се застъпваш за него. Защото ние сме свидетели, Отче Благи, че самите лекари разбират кой е човекът, с когото се молят и виждат, че има разлика в тези, които вярват, тези, които не вярват, а това е за тяхно свидетелство. За те се молят да благословиш брата, да бъде живо свидетелство за твоята благодат и за твоето изцеление. Благодарим ти за всички, които сме застанали пред теб. Ти сме дошли с упование и вяра, че ще извършиш онова, което е най-доброто за всеки един от нас. Застъпваме се за брат Петър, Отче Благи. Ти знаеш това, което е най-необходимо. Моля ти се, ти си този, който може да нормализира всичко. Възстанови кръвното налягане и онова, което трябва да бъде направено, ти да го направиш, за да бъде възстановено всичко. Според твоята благодат, според твоето виждане, човекът, който ти си създал, и да бъде за слава и прослава на Господ Исус Христос. И затова ние се застъпваме, Отче Благи, ти се молим. Всичко да бъде отстранено, да бъде възстановено нормално, за да се прославиш Господ Исусе в живота на нашия брат Петър. Благослови го според твоята благодат и използвай го според твоето благо намерение. Ние оставяме себе си в твоите благодатни ръце, Отче Благи. И ти се молим, твоята благост, твоята милост, твоето изцеление да бъде за всеки един от нас, според твоята благост. И сега желаем, Отче Благи, като твои синове и дъщери, да ти се помолим с молитвата, с която ни научи твоят възлюбен син. И като се молим да ти казваме, Отче наш, който си в небесата, да се изявява името твое, да дойде царството твое, да бъде волята твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както ние прощаваме на нашите грешници. И не ни вкушавай, но избави нас от зла, защото е твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, в един Господ Исус Христос, Божий на Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен на Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човечеството и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплотил в Духа Святого и Дева Мария,
и станеш човек, и бе разнан за нас, с виновния Пилат, и стрелян, и бе погребан, и бе възкръснат на третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съдели живи и мъртви, и царството му ще има край, и ще възжава Господа, животворящия, който от Отца е сложен, и комуто се благодаря, и го славя, на Раха от Отца и Сина, и който е отговорил чрез пророците, една свята, селенца и апостолска църква. Изповядвам едно прощение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Нека да се молим за вас. Господи Исусе Христе, Сине Давидов, благодарим Ти за това, че днешния ден ние заставаме пред Теб с вяра. Ето тук има дрехи на болни хора, които до вяра са ги принесли пред Твоя небесен престол с надежда за изцерение. Не само на плътта, но и на духа. И ние вярваме, Господи, че ще бъдем насърчени духовно и физически, за да се променяме ежедневно и да изкачваме стълбицата към небето с вяра и упование в Тебе. Благодарим Ти за всичко това, което правиш за нас, за всеки един, и за болния, и за здравия, и за обезсърчения, и за насърчения, за всеки един. Благодарим Ти, защото Ти си единственият, на който може да разчитаме. Твоята любов, вяра и надежда ни крепи през тежките дни на живота ни, през радостите, през мъките. Във всеки един миг ние знаеме, че Ти ни пазиш и се облягаме на Твоята любов. Благодарим Ти, Господи, за всичко, което си направил за нас и вярваме, че и в бъдеще ще продължаваш да ни укрепваш, да ни насищаш със Твоето велико слово, да ни получаваш, да ни караш да разсъждаваме, да размишляваме и да се уматряваме във всичко това, което трябва да изпълним безапелационно. Да обичаме безусловно нашите брати и сестри, да обичаме всеки един, дори и враговете ти, и да вярваме, че мъждовъздателят ти ти, както пише в главата, и че, която четахме, и че истината е една единствена, и тя е, че ти си пътят, истината и живота, и всеки един, който иска да успее, той трябва да дойде при тебе с дух и истина сами. Брати сестри, преди да излезете, защото няма една ви да се не да е пари, обаче брат Иван постъпва в болнице и тази болница, която трябва да постъпи, някаква такса да плаща. И му не стига 75 лева, който му е на сърце, там в кофиш, къде брат и по жене, не го раз. Не, не, сложи тази шапка там отпред при пастора и който иска да мине и да остане. Е, там, отзад. Добре, не си там, добре, защо не искаш, не искаш, добре. Не, защо трябва да минава. Там, който излиза, какво ще може да се оттърпи? Да. Да, за него, как са болни се трябвало, не знам, не. Те са болни се вече. И на човека не мога да стига. Искам да благодаря на Господа Исус и да всички вас. Така, благодарим, благодарим. Останеме Син, благодарим Ти за всичката Твоя благост, милост и престанък и благодарим Ти за Твоята благост, за Твоята милост. Благодарим Ти за всичко, което даваш в нашия живот. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата си
в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят. Сега и през вековете нека. Амин. Исках да кажа, имаше няколко неща. За бележките, един гълъб кат на бял гълъб, за тези, които са болни и които вярват, че ще бъдат изцелени, Бог избелваше дрехите им. За тези дрехи, които са оставени тук, гореше малък огън. И искам да благодаря на Бога, защото вчерашния ден се случи пак такъв един малък пътен инцидент. Обаче Бог ми даде упование и мъдрост как да действам и въпреки, че материални неблагополучия имаше, аз оцелях и благодаря на Бога за това, защото винаги е верен и дори в непослушанието ми ме спаси от по-тежки последици. Сърдечно му благодаря и уповавам винаги на него и знам, че той винаги ще ме запази, но все пак трябва и мъдрост. Прочетете цялата глава, защото тая глава е пълна с такива хубави примери. В най-голямата безисходица Бог е помогнал на много от тези хора, на всички бих казал, по различен начин, но единственото и важното, което той е искал, да бъдат верни, с вяра да действат и им е дал сила. Дори да не видят това, което искат, да са уверени, че то ще се изпълни. И ние да бъдем такива. Благодаря на Бога. Ако някой има някой нещо друго да бъде. Глава! 11 глава на евреи. Главата за вярата. Добре.